Слава Тебе, Господи, слава Тебе, триединни Боже, Отец, Син и Святия Дух, слава Тебе. Отче святи и праведни, събрали сме в името и достоинството на Твоя единроден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Погледни на нас през Неговата жертва, през кръвта на Исус. Оживотвори ни, Господи, помилвай ни, прости ни, молиме Те, бъди милостив към всеки един от нас. Исусе Христе, Сине Божий, молиме Те за Твоята благодат. Помогни ни, защото без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Исусе Христе. Благодариме Ти, че си ни опазил живи и здрави до този момент. Благодариме Ти за храната, за облеклото, за въздуха. Благодариме Ти за здравето, за силите, които ни даваш. Пази ни, Господи, и за напред, бъди ни предна, задна и странична стража. И опази ни от Сатана, от духа на Антихриста, от духове на различни фалшиви, лъжливи учения, които се промъкват под църквите и съблазняват мнозина от християните, да ги отклонят от пътя на истината, за да ги омаят, както са били омаяни галатяните, за да се надяват на собствените си усилия и дела. Разбира се, Твоето Слово иска от нас усилия. Необходимо е да полагаме усилия, защото е писано, че след Иоанна Кръстителя Небесното Царство се грабва на сила и ония, които се насилят, ще го вземат. Затова ни помогни, Господи, да не се обленяваме, но да правиме усилия, да се доближаваме по-близко до Тебе, да грабваме Светата Библия, да заставаме на молитва на колене, да викаме към Тебе за нашите близки, за нашите съседи, за нашия народ, защото всеки ден мнозина се отклоняват и мнозина погиват. Господи, помилвай църквите си. Знаеме от откровенията, които си давал, че всички църкви в България, евангелски, православни, католически, са отпаднали от силата Ти поради предателствата, които са били извършени. Но сега народа се обръща към Теб и ние Те молиме за всеки човек, който вика към Теб, който призвае името Ти, според Твоето Слово, както си казал последно време, който призвае името Ти, ще бъде спасен. Освен това е писано, че последно време ще изливаш духа си върху всяка твар. Ето последно време, Господи, излей духа си, святи и Боже, върху всеки един от нас, върху Твоите чада. Излей духа си на всяко събрание, където двама и трима са събрани, Твоето име Исусе Христе, Сине Божий. И помилвай народа Ти и съживи народа ни. Господи, помилвай ни сега, който е за изцерени, изцерявай, който е за утешени, утешавай, който е за изобличени, изобличавай. Амин. Бъди между нас, Душе Святи, и ръководи това събрание. Слава Тебе, молиме Ти за България, която е без правителство. Уразуми ги, Господи, направят такова правителство, което на Тебе да е угодно. Амин. Което да е от полза на народа. Господи, смили се за България и опази ни, молиме Те, от природни бедствия, катастрофи, катастрофални земетресения, наводнения, опази ни, Господи, слава Тебе, благодариме Ти. Молиме Ти, Душе Святи, Ти ръководи са това събрание и както си ни обещал, че на събранията ни ще имаме и небесна телевизия, давай видения, откровения, пророчества, Господи, както на Тебе угодно, Душе Святи. Благословено да бъде името Ти, пази домовете ни, пази роднините ни, пази църквите ни от лъже учители, от лъже пророци, от хора, които се промъкват умишлено и правят планове да съсипат християните и живота им. Моля Те, плановете на дявола за нашите домове и за нашите църкви да бъде разкрит, съсипан и унищожен. Амин. Господи, изобличавай крадците, разбойниците и грабителите в България. Разкривай делата им. Господи, изобличавай ги. Всеки план на владнешките крадци и разбойници да бъде разкрит и унищожен. Господи, свърталището
на сатанисти и на други служители на дявола да бъдат разкривани и изобличавани. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, благодариме Ти. Подари ни сега благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за молитва, благодат за хваление. Господи, слава Тебе, благодариме Ти, благодариме Ти, Свята Тройце, поклон на Святото Ти име, Отец, Син и Светия Дух, поклон на името Ти. Амин. Онзи ден за правителството имах едно видение, млади мъже в черни костюми. Млади мъже с черни коси. Черни костюми с бели ризи и черни връзки. Това за правителството. Онзи ден, не сега. А за грабителите, разкрити са. А, разкрити са. Разкрити са. Как се разкрити? Абе, разкрити са, ама гледай ги там, банки крадат, перат пари. Погледи колко много протести вече има срещу всичката тая неправда, то показва. Ема то ще се затворя. Вижте се, в крайна сметка ще дойде и това време, писано е, ние не може да го спреме. Има едно откровение в откровението, книгата Откровение, че ще дойде един черен кон, една черна сила. И това знаете ли кое е? Времето на анархията. След червения кон идва черния кон, а след черния идва сивия кон, който е след анархията идва смърт, който е символ на смъртта. Е болът. Как? Ето няма болът за лекцията. Така че идва това време, защото анархията ще настане, но ние не трябва да се колебаеме и света да влиза тук в църквата. Защото, казвам ви, сега напоследък се уважат много хора, децата им. Децата им. Децата им са объркани. Много хора. Мартин. Родил се е в евангелска църква. Израснал е в евангелска църква. Дядо му пастир. Баща му дякон. Чичо му пастир. Отива в Америка и се връща оттам будист. Буда. И Буда му казва, че трябва да вкуси от живота, от всичко да опита. И наркотиците, и цигарите, и алкохола, и разврата, всичко да опита човек. И не само той, такива, които са вътре в църквата. Какво се е случило? Светският дух, плътският дух е надделял над него. Тия деца са израснали в евангелски църкви като такива стайни растения и като видят там в света, не могат да устоят на изпитанията. Докато и той сам Исус казва, другите са, нали, по-хитри, светските човеци, по-хитри са, ние сме по-наивни християните. И не е само там, ето ги, брат Иван да ви каже, техния дом кой, не е само там. Ами Бойка, ами ние вчера бехме в Троянско там, нейното село, старо село. Цял ден се разправяме с отклонение. Отклонение. Ами ти сигурен си, че дановистите не са добри хора. Ма добри не ги ползва бе хора. Добрите хора са добри до гроба. От там на там, ако не са новородени, до там са. Това е човешката доброта. Ама другите там, православните, са по-добри от евангелистите. Възможно е да има по-добри православни, възможно е да има по-добри. Света се вмъква в църквата със своите си философии. Вмъква се, умотава младите, лъже ги, ще танцуваме, ще се веселиме, ще правиме това, ще поскачаме и после. И какво става после? Отклонение. И при това отклонение ги напада, о, галатяни, кой ви омая? Те беха омаяни. Новородени, кръстени със Святия Дух и омаяни. Омаяни от кого? От светския дух. От този политически дух. Нали, ще ставаме
президенти и не знам какви си и така нататък. Добре, президента, министър-председателя, ето Германия, техния президент Меркел е дъщеря на евангелски пастир. Тя е дъщеря на евангелски пастир. Ама ако тук една дъщеря, един син на евангелски пастир излезне, кой ще гласува за него? Първо ще гракнат всички сред... Той е сектант. Те са секта. Кой ще гласува? Сектант. И после... Затова Панчо, осъдени са, ама изловени са, ама не са. Никой не е затвор. В момента златото губи всякаква стойност, а книжните пари пък изобщо не имат. Хартик. Така че в момента търсят система, с която да си узаконят богатства. Ме ще ги узаконят, бе? Темата Исус се показва по въпроса. По въпроса какво казва Исус за богатството? Къде ще се намерят? Къде ще се събудят? Казвам, че нещата... 294. Въпреки всичко, радост блика в моето сърце. Спасът шепне нежно мен. Не се бой, а само вярвай ме. Аз съм с теб всеки ден. Исус, Исус, не знам. То сърце спасът шепне нежно мен. Не се боя, само вярвай ме. Аз съм с тебе всеки ден. Исус, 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 име сладко ме, то задоволява и ме радва всеки ден. Грехът бе разбил живота ми, бях отчаян уморен. Господ докосна сърцето ми и направи ме блажен. Исус, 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 име славно ме. Amen.
Последната глава от Лука, да изпееме 514-та песен. Жив е! Блаженство
Hristoj pobedi, žipe, žipe, Gospod pak se javi, žipe, žipe, sa slava okražen, šte vodi na život blažen. Dobre. Сега да се да прочетем глава номер 24. А в първия ден на седмицата, сутринта рано, жените дойдоха на гроба, носейки ароматите, които бяха приготвени. И намериха камъка отвален от гроба. И като влязоха, не намериха тялото на Господа Исуса. И като бяха недоумени за това, ето застанаха пред тях двама мъже с ослепително облекло. И обзети от страх, те наведоха лицата си до земята. А мъжете им рекоха: защо търсите живия между мъртвите? Няма го тука, но възкръсна. Спомнете си какво ви говореше, когато беше още в Галилея, като казваше, че човешкият син трябва да бъде предаден в ръцете на грешни човеци, да бъде разпнат и на третия ден да възкръсне. И спомниха си думите му. И като се върнаха от гроба, известиха всичко това на единадесете и на всички други. А те бяха Магдалина, Мария, и Йоанна, и Мария, Якововата майка, и другите жени с тях, които казаха тези неща на апостолите. А тези думи им се видяха като празни приказки и не повярваха. А Петър стана и стича на гроба и като надникна, видя само саваните и отиде у дома си, чудейки се за станалото. Ето същия ден двама от тях отиваха в едно село на име Емаус, 60 стадии далеч от Йерусалим. И те се разговаряха помежду си за всичко това, което бе станало. И като се разговаряха и разискваха, сам Исус се приближи и вървеше с тях. Но очите им се удържаха да го познаят. И рече им: какви са тия думи, които разменяте помежду си и като пътувате? А те се спряха натъжени и един от тях на име Клеопа в отговор каза: само ти ли си пришелец в Йерусалим и не знае станалото там тия дни? И каза им: кое? А те му рекоха: станалото с Исуса Назаряния, който беше пророк, силен в дело и в слово, пред Бога и пред всички люди, и как нашите главни свещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпнаха. А ние се надявахме, че Той е онзи, който ще изкупи Израил. И освен всичко това, вече е третия ден, откак стана това. И при това и някои жени измежду нас ни смаяха, които като отишли сутринта на гроба и не намерили тялото му, дойдоха и казаха, че видени и видени на ангели, които казали, че той бил жив. И някои от ония, които бяха с нас, отидоха на гроба и намериха тъй, както рекоха жените, а не го не видяли. А той им рече: о, несмислени и мудни по сърце, да вярвате всичко, което са говорили пророците! Не трябваше ли помазаникът да пострада така и да влезе в славата си? И като почна от Мойсей, от всичките пророци, тълкуваше им писанието за него във всичките... писаното за него във всичките писания. И приближиха селото, в което отиваха, а той се държеше като че отива по-далеч. Но те го подканиха, казвайки: остани с нас, защото е при вечер и денят вече е превалял. И той влезе да остане с тях. И като седна с тях на трапезата, взе хляба и благослови, разчупи и даде им. И очите им се отвориха и го познаха, а той стана невидим за тях. И рекоха помежду си: не гореше ли в нас сърцето, когато ни говореше по пътя, тълкувайки писанията? И в същия час станаха и се върнаха в Йерусалим, където намериха събрани 11 и тези, които бяха с тях, които и казаха: Господ наистина възкръснал и се явил на Симона.
Те пък разправиха станалото по пътя и как го познаха, когато разчупаше хляба. И когато говореха за това, сам Исус застана посред тях и им каза: «Мир вам!» А те се стреснаха и се оплашиха, като мислиха, че виждат дух. А той им рече: «Защо се смущавате и защо се пораждат такива мисли в сърцата ви? Погледнете ръцете ми и нозете ми, че аз съм същият. Попипайте ме и вижте, защото дух няма меса и кости, както виждате, че аз имам». И като рече това, показа им ръцете и нозете си. Но понеже те от радост още не вярваха и се чудеха, той им рече: «Имате ли тук нещо за ядене?» И дадаха му част от печена риба и парче медена пита и взе да яде пред тях и рече им: «Тие са думите, които ви говорих, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всичко, което е писано за мене в Моисеевия закон, от пророците и в псалмите». Тогава им отвори ума, за да разбират писанието и рече им: «Така е писано, че помазанакът трябва да пострада и да възкръсне от мъртвите в третия ден, и че трябва да се проповядва в неговото име покаяние и опрощение на греховете между всичките народи, като се започне от Йерусалим. Вие сте свидетели на това. И ето, аз изпращам вас, върху вас обещаното от отца ми, и вие стойте в град Йерусалим, докато се облечете със сила отгоре». И като ги заведе на едно място срещу Витана и вдигна ръцете си да ги благослови, и като ги благославяше, отдели се от тях и се възнесе на небето. И те му се поклониха и върнаха се в Йерусалим с голяма радост. И бяха постоянно в храма, хвалещи и благославящи Бога. Амин. Може да се. И бяха постоянно в храма, защото някой казва: «Нема нужда да ходим на църква, ние си вярваме. Нема нужда да ходим в храма». И така, стигнахме до последната глава на Евангелието от Лука, в което научаваме за Христовото възкресение. Знаете, че апостол Павел пише, че ако няма възкресение, напразно е нашата проповед, напразна е и нашата вяра. Напразна е. Това възкресение на Спасителя и това възкресение, което ние очакваме, ни отделя абсолютно от всички вери и религии. От всички религии. Религия означава връзка с Бога. И много религии се надяват, че ще имат връзка с Бога. Когато умрат, ще се преродат или нещо друго ще стане с тях, но ние вярваме, че Исус е възкръснал в такова тяло, в какъвто е, както Той е бил. Но това тяло е прославено, има тая способност, че може да става невидимо, може да се изявява, да се явява и така нататък. И сега философстват хората, окултисти и други, че той просто за един момент може да се материализира. Нали? А иначе си е дух и може да се материализира. Ние обаче вярваме, че възкресението ще стане така, ще бъдем в това тяло, в каквото е Господ Исус Христос. В такова тяло ще възкресне, не в духовно. Както учи Моисей, че възкресението е станало, когато ние се възродим. И сега, мнозина казва, че Лазар, дъщерята на Яир, сина на Наиската вдовица, не са възкръснали. Те само са оживели. Те са оживени. Те са оживени. Но пък апостол Павел пише към Тимотей, към гилатяните, особено към ефесяните, че хората от света са мъртви. Те са като подвижни ковчези, казваше един брат. Те са духовни мъртви и те не могат да разберат това, което е от Божия дух. И ние сме блажени, че сме от тия, на които Бог е отворил ума да приемаме и да разбираме писанията. Другите не ги разбират. Брат покойния Лука от 50-ната църква
го извикал директора и му казал, Вилка, дай ми една Библия, бе, знам, че ти си вярваш. И се говори много за тази Библия да я прочита. Дал му той Библията и след известно време идва и казва, бе, Лука, нищо не разбирам. Ма как може да не разбираш? Ти имаш две висше образование и да не мога да разбереш какво пише в тая Библия. Знаеш ли защо не разбираш? Защо? Защото тая книга се чете при особено положение. Какво положение? На колене. С молитва. Господи, отвори ми ума да разбирам писанието. Ако Бог не ни отвори ума, не може. Плъският човек не може да приеме духовните. Той счита, че това са глупости. Ние от опит обаче знаеме и сме опитали, че всичко това, което Исус го говори е истина. Стойте в Ерусалим да се обличете в сила отгоре. И ние сме се обличали в сила отгоре. И се обличаме в сила отгоре. И тая сила ни се дава, за да може да свидетелстваме на хората. Иначе няма да може да свидетелства. И с това ние говориме, трябва кръщение Святия Дух. Необходимо е, защото нали, не ги засягам, че са такива или инакви техните имена, но те казват, при водното кръщение се получава Святия Дух. Защото Исус Христос, като беше кръстен във водата, дойде Святия Дух в телесен образ на гълъб. Ама не е така. Ние твърдиме, че водното кръщение е необходимо човек да сключи завет, воден завет с Бога, да бъде в завет, в мир с Бога. Но е необходимо изпълнение със сила отгоре. А това изпълнение става чрез Святия Божий Дух. И тогава Святия Божий Дух почва да те ръководи. И ти се случват странни неща, както Исус казва, вятърът духа, но не знаеш откъде иде и къде отива. Така е с кръстените със Святия Дух. Така се подреждат нещата в моя живот. Има толкова случаи, когато, примерно, аз съм търсил някой човек, той идва срещу мене. Или мен са ме търси и те питат се един друг, бе, къде да намерим тоя Петър? Ми е го там идва по тротоара си. Е такива случаи. Кой ни води? Ми Святия Дух. Отивам в Скопие, имаме среща с един брат, на един адрес. Отиваме, този адрес го нема, станало земетресение и там изравнено, минали, нема такова нещо. Как да го намеря, Господи? Отивам на гарата и се моля, Господи, как да намеря Христо Власев? Ми ето го идва по тротоара срещу Тебе. И той се навели и се смее. И вика, аз сега се моля, бе, как да го намеря този Петър Велер, бе? Еми, ето го. Така става. И не само един път, не два пъти. Отиваме в Израел, търсиме един адрес. Брат Христо Петров, сестра Райна, цел ден обикаляха там града, не мога да намеря този адрес. Викам, дай ми писмото и с адреса. Отивам в една градина, там две жени си говорят. Отивам при тях и казвам, извинявайте, случайно да говорите български. Едната вика, да, случайно говориме български. Ние сме българки. Така ли? Абе цял ден тук моите братя търсят един адрес. Какъв адрес? Улица Фикус. А кой номер търсите на улица Фикус? 19-ти. А кой човек търсите на 19-ти? Ами еди кой си? Еми аз съм тая жена. Кой нареди тия работа? Ето го, ветърът е дух и те завежда там. Оп, при нея. Аз съм тая жена. И тук по едно време казаха, ами тя е починала. И сега тая Линда сова не е починала, бе, там ходиме на църква заедно с нея. Къде ги пускат? Ето така Святия Дух ръководи нещата. Господ, като е казал, изпращам ви го и го е изпратил. И като не го приемат, някой си блъска с главите със своята ученост да стигнат до някакви резултати. И нищо не могат да стигнат, ако ума им не е отворен да разбират писанието. И си създават собствени свои учения, ги следват и катастрофират. Катастрофират, защото не следват Святия Дух, не следват ръководството на Святия Дух. И жените отидаха и какво направиха, не повярваха. Очудиха се. Чита се, че този камък е бил много тежък. 5-6 души са обръщали този камък, за да го сложат. То не е едно камък, че там
Нали? Защото такъв е обичай в Израел, всеки си изкопава в пещерите гроб и не го погребават, като мюсюлманите да го търковат там в гроба и да бягат другите и да го сипат с пръст, както и тук се погребават в пръста, а в гроб, защото очакват, че като дойде Възкресението, така си са вервали те, че просто ще се съживат костите и ще се възстановат. И са го изтъркали този камък и те са очудили. Как, кой е отместил камъка? Кой ще го отмести? А той отмести. И когато се чудат двама мъже в блескави дрехи. Аз съм виждал такива мъже в блескави дрехи. Те, дрехите им светят и са като брилянтно бели и светят като свят, като слънцето. И те им казват, защо търсите живия между мъртвите? Защо търсите живия между мъртвите? И много, за съжаление, християни търсят живия там между мъртвите, където не е. А ние трябва да го търсим където е. По пътя към Емаус Исус се приближава към двама мъже. Тълкователите твърдат, че другия мъж е бил самия евангелист Лука, който е пътувал с Клеопа и той разказва този пример. Но некогашните мъже и евреи са били много скромни. Ние знаем и за апостол Йоан се казва ученикът. А ние разбираме, че той ученик е Исус. Да, Йоан, който е написал тия думи, но не казва аз Йоан. Апостол Павел казва, познавам един човек, който беше издигнат до третото небе. Познава един човек, ама не казва аз Павел, нали еди кой си. Докато ние понекога, както е казвал брат Чико на времето, задавяме се от думата аз. Аз, че задавим, не мога да говорим от аз. Аз от БСП, аз от ДПС, аз ще оправя България, аз така ще не, аз. А те са били скромни хора, защото са знаели и са изпълнявали писанията, в които се казва, че Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат, на тия, които се смиряват. На тях дава благодат, но когато става въпрос за Бога, няма нужда тогава да се правим на смирени. Трябва да говорим без да ни интересува какво ще говорят за нас, че ще ни наричат ненормални, луди, побъркани и какви ще дадат. Нема страшно. Ние сме негови свидетели. Има Йехови сведоци, казва тия еховистите. Ама дали са негови свидетели, когато говорят, че Исус не е Син Божий? Не са негови сведоци. Те са сведоци на Антихриста, който казва, че Исус е пророк, но не е Син Божий. Не е Син Божий. Също и тези мюсюлманите. Не може Исус да е Син Божий, защото той няма, Аллах няма жена. Жената на Аллах е Дева Мария. Жената на Аллах е Дева Мария. Тя го е родила. И негов баща е Бог Отец. А ние вярваме и знаеме, че Той е Божий Син. И затова свидетелство. И знаеме, че Той е жив. И аз съм Негов свидетел. Ето аз, няма да кажа, познавам един човек, който е с Негов свидетел и го е видял и е чул думи от устата му. Чул е думи от устата му, че Той е жив. И това, което е казал, е истина. Но такива сме, ние не сме толкова смирени и нищо, нека да ни хулят, но важното е да изпълниме, както казва Свети Василий, когато става въпрос за нас, ние се смиряваме, правете с нас, което искате, бийте ни, търпете ни, ще търпим. Но когато става дума за Бога, тогава говорим и за нищо не ни е грижа. Когато става за Бога дума, когато става дума за Исус, трябва да говорим без да се плашим и без да ни е грижа какво ще кажат другите. И когато върват тия двама души, Лука и Клеопа, доближава се Исус до тях. За какво си говорите? И какво размишлявате? Само
Ти не си чужденец тук в Йерусалим и не знаеш какво е станало с Исуса Назарянин. На едно възкресение седнах там на една пейка, в една градина и викам: Христос възкресе. И човека ми отговори: само ти ли си чужденец в Йерусалим, та не знаеш какво е станало? Какво ми отговори този човек? Аз съм християнин като теб. Кой ме заведе при него? Мятъра духа, не знае къде от. И се окаже, че това е един наш брат Павел. Не Павел Игнатов, друг Павел. Само вие, само ти не си чужденец и не знаеш какво е станало с Исуса Назаряна и на силен над слово и дело. И на дело, и на слово, не само на слово, но и на дело. Как нашите свещеници го предадоха на езичните, те го повесиха, той умря. И вече трети ден е откакто се случи това, а и некои жени ни смаяха. Смаяха. А нали той говореше? Обаче ние четеме в предните глави. А тия думи беха скрити за тях. И в третия ден ще възкръсне и така ще стане човешкия син. Но те не обръщаха внимание, не знае. Въобще не можеха да го проумеят, защото беха запечатани умовете им и не беха им отворени умовете, за да разбират писанието. И той им отвори ума да разбират писанието. А им не смаяха. О, несмислени! Несмислени! Какво значи несмислени? Защо не мислите? Защо не разсъждавате? Колко пъти Исус казваше на апостоли: ма защо не разсъждавате? А и ние днешните: защо не разсъждаваме? Бог иска да разсъждава, не като папагали да повтаряме нещо, без да разсъждаваме какво говорим. И без да разбираме какво говорим. Разсъждавайте, не трябваше ли всичко това да се случи, както е писано в Мойсеевия закон, в пророците и в псалмите, че Божия син, помазаника, трябваше да пострада, да бъде предаден и в третия ден да възкръсне и да влезне в славата си. И така Исус върви заедно с тях. Те стигат до селото, той дава вид, че продължава, но те го склоняват да влезне, защото вече е превалил деня, вече е и киндия, както казват по селата. И той се съгласява, сяда на трапезата, взима хляба, благославя и когато благославя, те го познават, но той става невидим. Изведнъж става невидим. Така може да се случи и с нас. Така се е явил и на мнозина апостол. Ето тук четем, че се е явил на апостол Петър. Явил се по пътя за Дамас на апостол Павел. Явил се на 500 братя на едно место, когато им се е явил. Явил им се и там, когато Заведеевите синове и апостол Петър отидаха да ловят риба, а той беше на брега. Дечица, имате нещо за ядене, той беше изложил там огън на клал и ги посреща и така се е явявал и през вековете на мнозина човеци. И яви се и на Тома, който каза: ако не сложа пръста си в раната и ръката си в гърдите му, няма да повярвам. Томо, ела тук, дай си пръста. Господ мой и Бог мой, блажен си Томо, че ми видя, и блажени са всички, които са видяли и възкръснали Исус. Но по-блаженни са ония, които без да го видят са повярвали. Без да го видят са повярвали на думите му и скоро там четах една брошура, беше ми дал някой. Какво значи да вярваме Бога? Когато са ми задавали този въпрос, аз съм казвал да вярваме на това, което Бог е казал. Всемогъщия Бог казва нещо чрез Мойсей, чрез пророците, чрез евангелистите, чрез апостолите.
и ние трябва да вярваме, че това е истина. А в тая брошура пише така: да вярваме Бога означава да му имаме безпрекословно доверие. Пълно доверие да имаме на Бога. А дали имаме пълно доверие? Господи, аз те молих, ама ти не ми отговори. Чувал съм, нали, не ги укорявам, но това е богохулство. Господи, дали лошо ти се молих или ти лошо ме разбра? Защо не ми отговори на еди коя си молитва? Ма не може така да се молиш. Така може да говориш на мъжа си, на сина си, дори и на баща ти може да говориш. Но на Бога не може така да говориш. Няма да ти отговори. При такава молитва няма кой да те чуе. Пълно доверие. Ето, оставам се в ръцете ти, Господи, оставам това дете, малкия Самуил. Доктор Темешлиев казва, това дете ще живее максимум 9 дни. Не знам, що определил 9, а не 10, но 9 дни. И то ми го донесе, то беше сиво. Сиво е като този цвет тук. Сиво, като земя. И му казвам: Томи, имаш ли пълно доверие на Бога? Имам. Можеш ли да кажеш: Господи, това дете, което ти ни даде, аз ти го подарявам, направи с него каквото искаш? Мога, кажи го. И той го казва. Вечерта се прибират, детето не е яло, всичко повръща. То имаше хидроцефалия, вода в черепа. Нито е хапнало нещо, нито е пило водичка, нищо. И почва да повръща вода. Водата излиза от него. Порок на сърцето и други няколко заболявания. И почва да пие по-малко чай и след един месец го водят на професора и той казва: Ма това дете живо ли? Ма живо е. А кой го чери? Бог. Бог. Това е мнението на професор Темешли. Бог е. Кой бе професор? Кой го чери? Ти каза, че живее 9 дена. Нали 9 дена щеше да живее? Защо го чери Бог? Пълно доверие на Бога. Ето го детето, ако искаш го вземи, ако искаш ни го подари, ако искаш го вземи. Пълно доверие. Пълно доверие. Вчера милата малката Бойка се разправяме и тя казва: аз имах пълно доверие на Бога, че Бог ще възкреси майка ми, па той не я възкреси. Имала си, ама не си имала. Не си имала. И къде е Бог? Ето това е богохулство. Една, молехме се за един доктор, мой приятел беше той доктор, много добър човек, прекрасен доктор. Но той имаше връзки там за новици, нещо се разправяше с тех, имаше тая, да не я говорим, тая покойница, лекуваше там с билки, с гладуване. И майка му, събираме да се молим. И тя казва: да не сме били Бога с камъни, да ни даде това зло, да се разболе сина ми. Така, бе, жено, чуваш ли за какво говориш? Къде се намираш ти Бог, за какъв го читаш? Какво е Бог? Държи Вселената в ръцете си. И при такова говорене, естествено е, че няма да има резултат. Нали? Много съжалявам за Мишо, че си заминал момчето. Прекрасен доктор, беше специалист по бъбречни заболявания. Обаче не може така да се говори. Къде е Бог? Къде е? Защо Господ? Защо? Трябва да ни отвори ума Господ, да видим, да разберем пред кого стоим. То бехме в Русе, там където е, нали, по същия начин има такава стена, където проректират там песните, но над тях оттам е написано: помни пред кого стоиш. Това нещо го имало и в синагогите. Помнете пред кого стоите. Когато застанеш на молитва, помни пред кого, а не бързо, давай да си изпеем песента, защото сме гладни, да си изпеем молитвата. Господи, помилу, както покойния тук брат Петър
Боргов казваше, мола се, вика, обаче с залъка в устата. Бързо в главен са, хоп, залъка и Господи благослови храната ми. Така ли трябва да бъде? Така ли трябва? Толкова ли сме гладни? Един човек имал такива духовно зрение и вижда, че един много смирен християнин върват с него един ангел и един дял. И ангела го хвали и казва, той е, виж, много добър, много смирен християнин, много добър християнин. И християнин сяда, почва да яде без да се моли. И дявола казва на ангела, много е смирен, а що яде без да се помоли? Мишото е много гладен. Нали, ангела гледа го оправдае, мишото е много гладен. Наял се брата и се отместил. И дявола му казал, сега гладен ли е, та не благодари на Бога? Гладен ли е сега, нали се наяде? А ние благодарим ли на Бога, като се наядем? Колко души благодарим? Аз за себе си го, наям се и се отмесля. Много редко мога да, Господи, благодаря ти, че ни нахрани с Твоите земни блага. А трябва да стане навик, да се молиме и да знаеме пред кого стоим. Да знаеме. Много хора са на ти с Бога. Исус, така Исус, брат Христос е реагира, не може, мили, Боже, миличък и така на... Слушал съм, нали? Особено милите сестри, нали? Обича тая дума, мили, драги. Мили Исусенце, не може така да се моли. Какво значи Исусенце? Исусенце се казва на малкото дете. А той, даде ми се всяка власт на небето и земята. Исусенце ли е? Даде ми се всяка власт на небето и земята. Ти мислим по този начин, че го умилостивяваме и му казваме, ето много те обичам. А то не е обичан, то е опит да се ласкае Спасителят, за да може той да ни обърне внимание. Връщат се апостолите и казват какво се е случило и те продължават да се чудят. Как е възможно? Какво се е случило? На нас сега не е лесно. Знаеме го, какво е било, как е било, ама за тях. И както стоят така, Исус влиза между... Мир вам! Мир вам! Колко е важен тоя поздрав. Мир вам! Като отидах в Египет, бях командирован в Египет за първо един месец, след това още 3-4 месеца и ги попитах как е на арабски мир вам. Сега брат Христо знае по друг начин, но на мене така ми казаха. Алеко саляма. Салям... Салям алеко. Салям алеко или алеко салям? Салям алеко. Мир вам. Вам мир. И където влизах в предприятие, в учреждение, където влизах, казах салям алек. И те скачаха и вика, ма салям. И на вас мир. И на вас мир. И търговския, абе, какво им правиш, вика на тия араби, бе? Какво им правиш, бе? Те са готови да влезат по-гане. Носат ми подаръци, грозда, викам, не съм ми давал пари да ми купуват. Не, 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 вика, ти си човек на Аллах. Ти си човек на Аллах. Навсекъде ми се отваряха вратата с тая дума. Мир вам. И те се радваха. Един старец седеше на една пейка там и аз вървам така пеша и се обърнах към него и викам, салям алейкум, ма салям, ама се зарадва човека. Те пък вярват, че ако некои бял или християнин те благослови, ще бъдеш много благословен, защото християните ги наричат месии, месии. И аз им казвам, вие също може да станете месии, да станете християни. Не може ви. Защо? Трябва Бог да ни привлече към себе си. И ми убеждават и казват, много хора от твоя завод са искали да бъдат изпратени командировка тук в Кайро. Но директорът е избрал теб и те е пратил. Така Бог избира хората и им казва, ти ще бъдеш християнин. И в това нещо, верно ли е това?
Исус го казва, ако Отец ми не ви привлече към себе си, нищо не може да направите. И ние казваме, той човек ще го направи християнин. Нема да стане. Моли се за него Бог да го привлече към себе си, тогава ще стане християнин. Тогава може. Ама ние трябва да му благовеем. И ние му благовестваме, а той като не иска да повярва, ето виждате на Бойка баща й. Колко труд тя положи за да повярва. И накрая той съгласява да каже, нали, че приема Исус и така натай. Тя се радва, дойде тук, слави Бога и преди да издъхне и каза, Бойка, аз го направих заради тебе, аз не вярвам, айде да те утеша. И какво става? И тя е разочарована и ме пита сега къде е Бог. Не знам, защото много е трудно на хората, които мислят, че са културни, образовани, интелигентни, добри, много им е по-трудно да повярват, отколко един крадец е разбойник. Защото он не знае, че е разбойник и е крадец и има нужда от спасител. А добрият човек, че за кого ми е намерен Господ? Че аз имам кола, имам си жена, имам си деца, имам си апартамент, имам си пари в банката, аз съм богат. За кого ми е Господ? За кого ми е? И затова Бог притиска такива хора. Аз от опит знам, че Господ наблюдавал съм някои хора, като изневиделица Бог ги благославя, за да се замислят. Те не го приемат. Казва, бе, Бог те благослови, благодари на Бога, бе. Бог ли? Благодарение е на тия. Бог се отдърпва благословение. Почват болести и страдания. Е, какво става? Какъв е тоя Бог? Къде е тоя Бог? Ами къде е Бог? Притискате, за да може да викнеш и да кажеш помилвай, за да те спаси, бе, човек. Той има различни начини и методи да те спаси и да те обърне, защото той скърби за всяка загиваща душа. Скърби за нас. За да не погинем. И тук Исус отново им разказва, им припомня за всичките тия думи, които Той им е говорил преди да пострада, че за Него е писано Мойсеевия закон, пророците и псалмите. Така е писано, че помазаникът трябва да пострада и да възкръсне в третия ден. И че в Неговото име трябва да се проповядва това Евангелие, като се започне от Йерусалим и се стигне до края на света. И края на света ще дойде, когато по целия свят Евангелието е проповядвано. Преди години знам, че в Афганистан не е имало нито един християнин. Евангелието не е могло да влезне в Афганистан. Всеки християнин е бил ликвидиран, щом прекрачи границата на Афганистан. Сега на Димитър Куличев дъщеря му беше в Афганистан и тя казала на Елия, че там има християни, че там се проповядва Евангелието в Афганистан. Ще се проповядва и в Северна Корея. Ще се проповядва и в Нигерия. Навсекъде ще се проповядва това Евангелие, защото той, Господ е казал, че така ще бъде, а вие пък ще бъдете моите свидетели. Ние сме неговите свидетели, че Исус е жив, че Исус ни е оживотворил, че ние трябва да се оживотворим, като се родиме отгоре и станеме нови творения, нови човеци. Човеци, които да могат да се въздържат или, както казва апостол Павел, всеки вик и хула, всяка омраза, всяко зломислие да бъдат далеч от вас. Да бъдат. Такива са новите човеци. Ние трябва да бъдем различни от другите човеци, за да може хората, като ни видят, слушах за един католически свещеник, заминава в джунглите в Бразилия и почва да помага на хората там в едно село. Помага им да си правят къщите, в много неща им помага и мълчи. Помага им. Много го харесват там жителите и казват, ти като че ли не си от този свят. Разбират, че има разлика нещо между тях и него.
Днеска една сестра ми каза, че са и казали в трамвайни, в такова, че и казали там, абе ти от кой свят си, бе? Не си ли от този свят? Ми викам, радвай се. Е как? Еми е така, не си от този свят. Те усещат, че ти не си от този свят. Ти не си от този свят. Ние не сме от този свят. Когато Владимиров ме пана за врата тук и каза, абсолютно сме сигурни, че ти служиш на чуждо разузнаване. И аз казвам, да, служа. И той, така ли? На кое? Викам, то не е от тая планета. Той, глупости, не е от тая планета. Господ ми е давал и ми е откривал неща, които те не могат да си обяснят. Отде ще знам, че Рангел Личов е капитан от контраразузнаването. Отде ще знам, че той е такъв и он е, дето ги пращат при мен и Господ ми открива. Един след друг, антихристи, един. В един ден пратиха четирима души, един след друг. И аз им казвам, прати ли се там антихристи, отиви и кажи на уния там, дето сте пратили. Кой го открива? Божия дух. Откъде ще ги знам аз? А между другото, това е дарбата, знание, тя така действа, а не, че хората си мислят, нали, слушал съм там някои братя, дарба знание е да знае цялата Библия на Исус. Не е вярно това. Това не е дарба знание. Един руснак знаел цялата дарба на Исус, да не ви излъжа, да не беше украинец, един руснак. И където го попитат и му казват, Матея, втора, трета глава, почна да говори. Пророк Еремия, 15 глава, наред. Обаче дошъл някакъв брат там и казал, в името на Исус, дявол е да напуснеш този човек. И те казват, какво говориш? В името на Исус напускай този човек. Той изкрещял и после не може да цитира ни един стих. Разбирате ли какво е било? Дявола знае Библията на Исус. Веднъж дявола се представил на проповедник, качил се на един авон и почва да чете Библията. Един човек, който има така духовно зрение, вижда, че пристига един дявол при пастиря и му казва, господарю, но ти четеш точно Христовото Евангелие. Какво правиш? А той се обърна и казва, какво като го чета? Нали няма благодат? Като няма благодат, по-като ти чета Евангелието. Разбирате ли за какво представлява Божията благодат? А вие ще ми бъдете свидетели. Защо? Защото ще имаме тая благодат да кажем. Да кажем на управници, на големци, на генерали, на не знам какви. Да им кажеме. На професори, бехме там с един професор Димчо, една лекарка ми се вади, брат Петър, може да отидеш много ценен човек е този човек, неговия дядо е бил академик, баща му академик, той е професор академик и сега е на смъртно легло. И му казвам, професоре, ти си умен човек и разбираш на къде пътуваш, ти вече не можеш да дишаш, едва му говориш. Има две места, където можеш да отидеш. Или отиваш при Исус в Небесното царство, или отиваш при Сатана, при дяволите, долу в ада. Друго место няма. Няма неутрални пред Бога. Но, за да отидеш при Исус, трябва да се помолиш, да се помолиме и да му кажеш, че искаш да се покаеш, да се помолиме за тебе. А ако той иска, може и да те изцери. Жена му вика, как ще го изцери, какви ги говорите вие? Той е болен от рак на гръбначния стълб, гръбначен му стълб е като на риба, вика, той е свършил вече, едвам диша, ще го изцери Господ. Жена мълча. И той, искаш ли да се помолиме сега, да направиме мирен договор с небето, да сключиш мир с Бога и Господ да те приеме в Неговото небесно царство? И той, ами па защо па да не се помолиме? Нека да се помолиме. Едва му говори. Помолихме се, отрича се той.
Помолихме се и си отиваме. И лекарката каза, понеже отивам на море и моля ви се, аз ще дойда след 14 дни, ще се върна. Тя се връща след 14 дни, обажда ми се. Брат Петре, професорът е станал и се разхожда. Професорът е станал, какво трябва да направиме? Това трябва да говорим на хора. Не дейте ги лъга. Бог много те обича, не се притеснява, отива при някой болен. Бог много те обича, не се притеснява. И той не се притеснява, айде и се събуди в ада. Притеснявай се, брате. Притеснявай се, сестро. Притеснявай се. Защото ако не го приемеш, че е възкръснал, ако не изповядаш, че е син Божий, и ако не признаеш, че Бог го е възкресил от мъртвите и не го изповядаш, ще се събудиш при дяволите. Притеснявай се. Толкова е страшно да извикаш, помилвай ме Господи. И аз ви казвам, тук много пъти съм го казвал, не искат. Искаш ли да оздравее дъщеря? Искам. За да оздравее трябва да повярваш. Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Не искам. На бащата, на майката, отивам при момичето, 21 годишна. Абе, момиче, а тя се мета, о, о, болки тука, о, режеме, умирам, огън. Сега ще се помолим. Болката ще спре. Аз ти казвам, че ще спре. Господи, запрети му на демона, на рака да не я измъчва. И те, а, спреха болки. И дали бе, момиче, усетили, вкусили, видели, че спреха болки. Искаш ли да повярваш? Бог да те изцери. Не искам. Ако беха ми го говорили, не беше да го повярвам. Но очите ми го видяха и аз ушите ми чуха това. Не искам. Бойка, дойде ли тук? Бойке, знаеш ли кой дух говореше в бащата, майката и в това умиращо дете? Комунистическият дух. Баща й беше директор на геоложки минни проучвания. Комунистическия, не искам да повярвам. Детето ми да мре. Не иска да повярвам. Детето му умира и вижда, че детето каза, спреха болките, спреха. Ами да се помолим. Защо? Защото те разчитат, че аз изцерявам болни. Аз не изцерявам. Майор Николов казва, ще те натикам в затвора, никой не ти е дал право да изцеряваш болни. Не съм ми царил болен от хрема. Къде ще ме натикаш в затвора? А кой ги царява? Бог! Какъв Бог бе? Нема Бог! Нема ли? Ще го видиш като затвориш очи. Дали нема? Тогава ще го видиш. Можеш ли да си представиш, че аз и царявам болни от рак? Какво става? Господ ги царява. А рака е демон. Това съм сигурен. А рака е демон, който се настанява, когато човека е извършил смъртни грехове или непростим грех, похулил Святия Дух. И той напуска, когато човека повярва, или бащата, или майката, или самия болен, повярва и викне, помилвай ме Господи от сърце. А на повярва на Бога, не на Петър Велев, а на Бога повярва. И сега сестра Марта ми се обажда. Брат Петре, знаеш ли, че утре Пламен Петров ще бъде на Веслец? Не знам, викам, отде да знам. Ами, ще се опитам, Николай, да го склоня да отидеме там. Идете, ама Пламен Петров не изцерява. Трябва да ви кажа истина, не се заблуждаете. Пламен Петров ще те изцери. И като идеш там и Пламен Петров не те изцери, почне каже, ами аз съм разочарован. Еми, разочарован си. Разочарован си, защото дойде една сестра и казва, ходихме при Илия Миланов, нищо. Ходихме при Пламен, нищо. Ходихме при Количев, нищо. Ходихме при Петър Велев, нищо. Ми нищо, сестро. И къде трябва да отидем? При Исус. Ходихте ли при Исус? И къде да отидем? Нали той е при Илия Миланов? Не сте отишли при Исус. Или пак сте люшката си, нали? Или хитрувате. И така може, и иначе ще може. Не може и така и така. Или при Исус, или при антихристите. Не може да се служи на... Исус го казва, не го казва Петър. Исус казва.
Не можете да служите на двама господари. Не можете да служите на Бога и на Мамона. Не можете да служите на Христос и на Антихриста. Много християни служат на Антихриста. И казва, ние сме християни. А кому служите? Кому служите? На Антихриста. На Антихристите, на богохулниците. И казва, защо Бог не ни царя? Ами няма да ви цари. Няма да ви цари, вие служите на Антихристите. На тие, които съсипаха християнството в България и не само в България. Да не говорим за бившия Съветски съюз. 60 хиляди храмове взривени и разрушени. И сега един техен там кораеб, архимандрит, казва, е добре, направихме, възстановихме Христа Спасителя в Москва. Нали сигурно сте гледали по телевизията, ако сте гледали на Възкресение, на Рождество, там има много тържествени и такива церемонии, присъстват и президента им там, и министър-председател с жените си. Много тържествено посрещат Възкресението и Рождество Христово. И той пита, и какво? Като го възкресихме, като възстановихме храма, още сме си в греховете. Живееме си в греховете. Храма си стои. Ето, българите направили Александър Невски. Най-величествения храм на Балканския полуостров. И какво? Като отидеш в Александър Невски, ще видите празен. Или има 5-6 души. И какво, като има голем храм? Какво от това? Защо е така? Защото се преследват истинските свидетели на Господ Исус Христос. Тие, които говорят истината, не могат да ги понасят. Тие, които говорят истината. Защо? Защото изобличават лъжата. Защото изобличават лъжата. Защото в тях е духа на Антихриста. Не знам, вика, нищо не си ми направил, Петре, обаче не мога, вика, да те понасям. Па защо не можеш да ме понасяш, бе, човек? Ма нищо не си ми направил. Не мога да те търпа от теб и не мога да те понасям. Чуваш ли, не мога да те понасям. Не ме понасяй. Пречиш ми. И там един... Го питам другаря Владимиров, викам, той понеже ме нали, агитираме там да се откаже от Исус Христос и задам член на партията, защото пред мен ще се отвори нали, голема врата, кариера, ще ме пратят в чужбина и така нататък. Защото това, което вярваш, вика, е една голяма заблуда. Много голяма заблуда. Исус Христос изобщо не е съществувал. Те са го измислили евреите чрез християнството да поробят целия свят и да се смиряват нали, там християните, а чорбаджиите, капиталистите да ги експлоатират. И да експлоатират работническата класа и трудовото селячество. И аз без да знам какво говоря, го питам. А вие обичате ли го? Кого? Исус Христос обича, скача с дигнати обруци. Мразя го! Мразя вашия Христос! И точно това доказва неговото съществуване. Как? И как може да мразиш нещо, дето го няма? Как може да мразиш нещо, дето го няма? А знаеш ли защо го мразиш? Човече, защо мразиш Исус Христос? Защото в тебе е духа на Антихриста. Той мрази християните. Духа на Антихриста. Какво ти правят християните? Най-истинските християни са най-честни работници, работят съвестно, работят си, гледат си работа. Вие ги мразите. Читате ги, че те са измета на обществото. Така ли? Защо ги мразите? Защото във вас е духа на Антихриста. Затова не годувате. Защо ги мразиха? И ги преследваха, и ги избиваха, и ги палеха, и ги унесоха. Защо ги мразите? Какво ви правеха християните?
Какво ви правиха в Русия, какво ви правиха в България? Защо? Защото говорят истина. Когато говорят истината, не се интересуват. Казват я в очите на хората и това. А човеците обичат да ги ласкаят, да им говорят, да, така е, вие сте прави, нали? Вашата идеология е много верна. И ние сме хората, които трябва да бъдем негови свидетели. Но ще станем негови свидетели, когато се облечеме с сила отгоре. Иначе ще бъдем слаби свидетели. Може да кажем. Нали? Но и самото едно изговаряне и признаване, аз съм християнин, аз съм християнка, също е сила пред Бога. Нека да си замислят хората, защото аз така съм повярвал. Ето, казвам аз. И веднага ме е критика. Стига с това аз. Отидах при един, т.е. аз бех бригадир там в Бели Извор, строяхме циментов завод. И хората от моята бригада отишли една събота на един манастир, потрошили там стъкла и прозорци и ме пита в неделя калугера ни покани на гости на печено агне. Викам, а не казват, какво са правили? Да отидем ли, се споглеждат се, абе, какво да правим? Ми ще отидем, отидеме там. Човека ни покани в храма, имаше там литургия, той си чете от Библията. Седнахме на масата, печено агне, с макарони, помня го, и започва да ни говори. Те гледат там една купчинка, стъкла и керамид. Той казва, а това ли? Знам. Не сте вие. Не, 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 ние сме виновни, извинявай, ние бехме пинали с нощи. Не сте. Врага на човешкия род ви подбуди да трошите тук и да чупите. Той, но аз ви прощавам, аз грешния, монах ви прощавам, а колко повече е великия Бог ви прощава, щом вие казвате, съжаляваме, моля ти се прости. И започва да ни чете от Библията и да ни говори да повярвам. И отивам в Чехия, срещам човек, който ми говори и ми казва, че е християнин. Отивам в Сърбия, срещам човеци, които ми говорят за Библията. Отивам в Чехия, в Швеция, в Германия, срещам само християни. Отивам в един дом в Германия, в една квартира, там едни ръце така събрани за молитвата. Ма вие вярвате ли? Ми вярваме. И аз казвам, бе как мое толкова много народ да вярва, па аз да не вярвам? Какво става с мен? Па защо не вярваме ние българите? Защо? Кой ни ограби вярата? Кой? И лека по лека тия свидетелства карат хората да се замислят. Защото обикновено невярващите в България казват, само бабичките вярват, само бабите в България вярват. Не е верно само бабите. И младежите вярват, и деца вярват. И деца, и Бог ги употребява тия деца. Употребява ги, аз знам, 6 годишните деца. Антончо, те сега са сигурно на по 30, може и повече години. И Катя ги употреби Господ. Молиме се за един възрастен човек в Димитровград. Брат Иван, там се казваше на пастир на църквата. Брат Колео. Вярвай бе, брат! Вярвай Бог, че те цари! Абе, вярвай бе, човек бе! Вярвай Бог, че те цари! Един грамаден, може би 2 метра, дядо. И Антончо влача един стол. Взема един стол от това и го влача и го донесе до дядо си. Седна до него и му казва на ухода, дядо, когато тия хора викаха и се молеха, дойде един ангел и каза, иди кажи на дядо ти, че ако не се покае, няма да бъде и царена, ще умре. И той казва, о, Господи, голем грешник съм. Употреби ли го Господ? А ние кому? Не се притеснявай бе, вярвай бе, само вярвай. Еми само вярвай, ама ако не се покажеш, какво вярвай? Молиме се в Първа Евангелска, брат Георги Папазов донесе една дрешка и каза, Бонка, сестра Бонка умира. Какво бе? Ами в майчин дом ражда, обаче детето е мъртво.
И трябва да го оперират в този момент, защото вика, ще се отрови кръвта и трябва да извадят детето. Ние се молиме на една дреска и аз се моли, казвам, Господи, хвани ръцете на лекарите, операцията да бъде сполучлива, мъртвото дете да бъде извадено от бонка и да бъде спасен живота на майката. И едно дете на 6 години застава на пътеката и казва, Чичо Пешо, може ли да кажа нещо? Кажи, Кате, виждам едно момиченце, Ритка, Ритка, и на един крак посега поскачи и лези в брата. Брат Георги носи дрехата. Отива той, дава дрехата и след това Бонка казва, дойдоха да ме взимат за операционната, идва екипа, там всичко е подготвено, айде, Бонки. Тя казва, докторе, няма да се оперирам. Ма ти ще умреш? Няма да умра. Кой ти каза? Аз ти казвам. Абе ти разбираш ли какво говориш, бе? Ти си медицинско лице, тя е медицинска сестра. Няма бе да умра, бе, докторе, бе. Ама детето е мъртво. Ама не е мъртво. Ти ли ще кажеш? Ами аз ще кажа. Защо? Ми защото мърда. То мърда тук в отробата ми. Как че? И какво е станало с това дете? Бог го възкреси. Ама даде видението на едно 6 годишно дете. 6 годишно дете. Сега, това дете не знам как се казва, сега сигурно е и станала и майка. То беше преди 84-та година, правим сметка. 30 години от тогава. Порасна, аз знам, че тя ходиш там на зъбчето. Порасна, стана големо момиче и така нататък. Възкресява ли Господ, когото си иска? Когато си иска. Идват две момичета от Бачо Киров, брат Петре, един младеж, вика, беше наркоман и Бог го освободи от наркотиците. Обаче лекарите му казали, че докато е жив, ще трябва да взима някакви лекарства, защото черния му дроб е увреден и той без тия лекарства, черния дроб не работи и той ще умре. Обаче ние му казахме, абе, Бог те е царил, бе, какви лекарства, бе, той те е царил и черния дроб, бе. И той взема и хвърли лекарството. И младежа умре, брат Пет. И сега е в моргата. Моля ти се, ела с нас да ходим да го възкресим. Вика, момичета, аз няма да дойда с вас. Защо? Бе, защото няма да го възкреси Господ. На вас кой ви каза да му кажете да хвърли лекарството? Ма нали ние вярваме в Бога, бе, какви лекарства, бе? Вие вярвате и не взимайте лекарства и Бог ще ви пази и няма да взима. Ама той не вярва. Той не вярва как да го възкреси, как да стане. И те минали през прозорците на морката, одили там, събрали се младежи, викали в морката, става и става, но той не става. И дойде майка им на тия момичета, мисля, че беха от Монтана, брат Петре, ти си виновен, ти не си отишъл там да се молиш това момче. Ма кво съм виновен? Моите деца напуснаха църквата, вики отидоха в света. Ема аз не ги пратих в света. Каза ли ви Господ, идете? Каза ли Господ, виждам го, че той рита там в моргата? Каза ли ви? Не ви каза. И къде сте тръгнали? Къде сте тръгнали? И така хората се разочароват. Съжалявам тия момичета, ако ме чуват, ако ме слушат, върнете се в църквата и се будите в ада. Нема да стане вашата. Вие сте казали да пърнеле, вие казвате да възкръснем и нема да стане. Исус възкресява когото си иска. Когото той иска, не когото Петър Велик иска. Аз ви казвам, че нямам такава вяра за възкресяване на мъртви и не ме занимавайте. Вие знаете на брат Величко от снахата, нали? Чухте го. Еми, качила се на мотора без каска. През зимата студено дойдоха тука, ами тя е в Пирогов, подарила си главата, ами те са и правиха ли операцията? Да, правиха. Те са изземали хипофизата. Веднага я взимат и правят от нея някакво лекарство. Много силно и хората пият от това лекарство и фактически ядат човешка плът.
И ги нападат бесовете и те викат, ами защо не се получава? Ами нема да се получи. Лекарство от мозъка на човеците. И той го пие после. Викам, нема да дойда. Защо? Ами защото нема да бъде възкресена. Те си отворили черепа, вземали са и мозъка. Ма Бог може, ма може, ама нема да стане. Може. Сега, не знам дали си спомня сестра Мария, доведе дъщеря си. Имаше проблеми момичето, младо момиче, беше ученичка и аз се питам. Викала ли си, участвала ли си в спиритичен сеанс? Не. Гледал ли си на карти? Не. Гледал ли си на кафе? Не. И изведнъж се разплака. Помниш ли? Да. Удари си главата на масла и като почна да плаче. И тя, ма, какво ти стана, бе, дъще, бе, какво ти стана, бе? Остави, бе, към, нека си поплача. Тя плака, плака, плака. Кажи сега, какво стана? Ами, докато брат Петър ме питаше и аз казвам, не, не, не. Изведнъж зад мене застана Исус с ангели в блескави дрехи. Ето ние четеме тук, нали, това са го видали. Стои зад брат Петър отзад и ме гледа и ми казва, много те обичам. Много те обичам, но не мога, запомнете го, брат Христо, защото ти викаш може. Не мога да те изцеля, защото ти не казваш истината. Не мога да те, ти трябва да кажеш истината. И ме посочил и казал, ти не лъжиш него, ти лъжиш мен. И тя тогава каза, и аз почвам отново. Участват ли ни спизили? Да. Къде ме и тя сестра ме? Ма как може би ти си израстала в християнско, как би смертиш? Еми майко, там се събрахме ученички, дай да викаме, не знам, там дама пикали, какво са викали. Гледахте ли си, гледахме си, това, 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 това. И тогава Господ действа. Не мога, има нещо, което Бог не може да направи. Докато ние не изпадаме грешка си и кажем, направи го, съжалявам, прости ми Господ. И не дейте да вярвате сега, стара Марта ще го закара там, при Пламен Петров и очаква, че утре, дай Боже, да бъде изцелен. Ама това момче трябва да си каже греха. Трябва да се откаже от греховете на баща си и майка. А те не го вярват. Те казват, нема наследствено време, това вика е в Стария Завет. То го има само в Стария Завет. Но нема стар, нема нов. Бог говори в Новия Завет, Бог говори в Стария Завет. Отменени са принос и жертва. Това е отменено. Кой ги отмени? Исус Христос на Голгота на кръста. За половин седмица. Вие не го разбирате. Тая половин седмица е много векове и много години. Никакви години. Петък разпънат, събота в гроба, неделя е възкръснал. Това е половин седмица. Прекрати се жертва и принос. Той е жертвата за целия свят. Обаче, хората им харесва, свещеници и други, да им носят приноси, да носят жертви, да правят, да колят. Нема ефект. Нема. Вие оскърбявате Бога, когато колите агне или нещо друго и си мислите, че ще ви съпростат греховете. И аз знам, че има такива православни християни, коли агне, то на Великден взима от кръвта и си маже там това Господ да не го. Ама нема вече, това агне не важи пред Бога. Маже си спонците и прага да не влезне болест в дома им. Нема да стане. Нема да стане. Те не знаят. Ама ние като знаеме, не трябва вече приноси да принасяме. И така в Новия Завет. Посочи ми място, където има наследствена обремененост. Ще ти посоча място. Втора глава от Откровение. Господ Бог говори до църквата в Тиатир. Имам нещо против теб, че има там една жена, Изавел, която нарича себе си пророчица и лъже людете ми да блудстват и да ядат идоло жертвено. И дадох и време да се покая, но тя не се покая. Ето не я хвърлям на постеля, а децата й ще поразя със смърт. Това е Исус. А децата й ще поразя със смърт. Децата й не са лъжепророци.
Ама Господ каза, че ги поразли. Ето го Новия Завет. Няма го в Новия Завет. Има го. Има си го и в Новия Завет. За това говориме. Отричай се от греховете на баща ти, на баба ти, на дядо ти. Отричай се. Ама дядо ми беше много добър. Ама майка ми беше добра. Ама тя беше смирена. Ама баща ми, ако знаеш колко беше добър. Ама той може да е бил добър. Аз познавам един много добър мой роднина. Много добър. Раздаваше се. Помощи даваше на бедни, на сираци. Дава много добър човек. И неговата съпруга, след като той почина, ми каза, малко преди да издъхне, се мъчеше и не може и да премине. И ми каза, ела да ти кажа нещо. Аз съм убил човек. И тогава издъх. Този много добър човек е изповядал на съпругата си, че е убил човек. А ние викаме, няма такова нещо. Моя прадядо, казвам го не, нали, аз се вярвам, че той Бог му е простил, защото се е променил, защото се е изповядал. Аз вярвам, че му е простен той град, защото той го е признал и го е изповядал. Един от моите прадеди, дядо на майка ми, Горни Богров, е бил свещеник. Един турчин носи едно момиче, много момиче, тинеджерка, в църквата да го изнасили и той с брадвата го удря и го убил. И оттам бега в Долно Камарци, се скрие между, там има едно место. Така е събрано, че оттук има един върх, оттук има един върх и отзад един върх. И той там има едно место, къде там се е заселил. От никъде не се е виждил, там река, една река върви надолу. Оттам извира тая река. И там прави петото килийно училище в България и учи децата в това училище на Елин Пелин. Баща му е ходил там на училище. Обаче след убийството на този човек умират трите му деца. И тогава той взима кръгли сирачета, на които са умрели баща и майка им и ги осиновя. Отглежда ги, обучава ги, оженва ги и им казва, ако искате, може да носите моето име, ако искате, може да не носите моето, ако искате, мога да ви осиновя, ако не, останете си така. Един от така наречения сандиния род, един от тех беше генерал, е бил прадядо им е бил осиновен от него. И тогава, след толкова време, му се раждат още три деца. Още три деца. Трите му деца, а после му се раждат като на Йов, още три деца. И тия три деца, едното от тия деца е моята прабаба. Прабаба. Господ, след като той се покаива, нещата се променят. Нещата се променят. Ама моите братовчеди им казвам, отречете се от греховете на дядо Николчо, защото е убил човек. Той си го е търсил. Къде е понесъл това момиче да го е? Абе, ей хора, отречете се, бе, пролята е кръв. Отречете се. Първи братовчеди. Умряха и двамата. Аз се отричам. Аз не мразя, той е мой прапрадядо. Обичам го, почитам го, паметта му почитам. Но се отричам от това дело. Това убийство. Затова ми казвам, кажете го, на какво ми са греховете на бабите и дедите? И срещу мене скачат, какви ги говориш, бе? Какъв е това мирен договор, бе? Какво си измислил, бе? Мирен договор. Ами Бог казва, апостол Павел казва, помирете се с Бога. Ние сме Христови посланници и ви молим, човеци, помирете се с Бога, защото от, нали, брат Христо, не от вчера тая война. Не от вчера, войната е в небето още. Още падането на са, войната се води. Но аз казвам, наближава последната битка.
И ние християните сме от страната на победителя. Това бъдете абсолютно сигурни, защото има сатанисти, които проповядат, че Сатана ще победи Бог. Как ще стане? Нема да стане. Ние сме от страната на победителя. Наближава последната битка. Помирете се, човеци, брати и сестри. Помирете се, братя българи. Помирете се с Бога. Спрете с този атеизъм. Спрете, това е голяма лъжа. Атеизъм значи без Бог. И във влака по едно време имаше такива вагони, нали, с купета, където беха откраднали огледалата и се чуваше от едното купе какво си говорят в другото. И една жена говори с едни мъже в другото купе, аз пътувам в това купе, и те говорят: заблуда, опиум на народите. А тя вика: безбожници, ще горите в ада. Те: ние не сме безбожници, ние сме атеисти. Е, какво значи атеисти? Атеист значи без Бог, безбожник. Това значи атеист. Атеист значи безбожник. И браво на тая жена, ще горите в ада, безбожници. Не сме безбожни, що ни обиждаш? Ми безбожници сте, вие сте атеисти, ние сме атеисти ви. А пък други, сега има някакво предаване с Кошлуков там. Кошлуков, познава го да го чуе какво говори, и той казва, питат го нещо там: вие вярвате ли в Бога? Не, а, да, аз съм православен атеист. Господин Кошлуков, вие сте православен безбожник. Никакъв православен. Какво ти е православното? Какво ти е православното? По този начин, ем хули православните християни, ем се представя за слуга на Антихриста. И вие го слушате. И ви казвате: чакай да видим какво ще каже Кошлуков. Какво ще каже? От него говори духа на Антихриста. Това ще кажа. От него говори духа на Антихриста. Не го обвинявам, нека ме чуе и екс президента на България, господин Желю Желев. Обичам, почитам традициите и обичаите на православната църква, но не вярвам в никакъв Бог. Господин Желев, няма да те ползват ни традициите, ни обичаите. Ако не повярваш, ако не повярваш, ако не кажеш: господин екс-президент, помилвай ме, Господи, за многото ми грехове, неправди и беззаконие. Помилвай ме, освободи ме от наследствената обременено, защото негова братовчетка ми каза, че в неговия род има хора, които са се обесили, негова баба ли се обесила. Има родово проклятие. Неговата дъщеря се самоуби и той заявява: това е политическо убийство. Не е политическо убийство. Детето е било нападнато от нечист дух. Детето е било измъчвано от нечист дух. Господа премиери, президенти, депутати, които се борите да се докопате за хубавата заплата от 5000 лева в Народното събрание, извикайте: помилвай ни, Господи, защото идва времето на последната битка. Когато почнаха гърмотевиците тук и наводненията и градушките, сега обвиняват. Тия, дето са пазили това язовирите, верно, един човек отговарял за 10 язовира и заплата му била 300 лева. Това се говори по 10 язовира охранява този човек и няма кола, няма служебна кола, няма кола и отговаря за 10 язовира. И 350 лева. Ама не е само това. Той човек ли виновен? Собствениците или не собствените, рентиерите, ловат рибата от язовирите, трупат пари. Ами градушката? Градушката кой я поръча? Кой я поръча? Станишев ли поръча градушката? Костов ли я поръча? Какво стана? Ами ние си я поръчахме с греховете ни. И наближава последната битка и аз знам кой ще бъде победител. Знам.
Кој ще бъде победител? Живият, възкръсналият от мъртвите, който не умира. Каквото и да правите, не може да го омъртвите. Не умира. Не умира. И затова, Димитре, ако още имаш некоя от Дан Браун, некоя лъжа там, изхвърли я. Изхвърли я. Отиваме там при една жена, парализирана и каква беше нейната дъщеря, водеща в някаква телевизия. И на врат, на, до нея, на бюрото й, Дан Браун. И до него, до нея свети, кой беше, помниш, някакъв руски там, кой беше, не свети Иван Крущатски, а свети Сарафим Саровски, живота му, и до нея Дан Браун. Госпожо, ако това не напусне къщата си, Димчо взима книгата, не ми пипай книгата, не ми пипай, какви сте вие? Ако това не изхвърли, не напусне къщата ти, няма да се моли. Ама вие няма ли се моли? Няма. Къде си го служила това светия при това антихрист? Ама това е художествена измислица. Каква е тази художествена измислица? Дето лъже, че Исус се оженил за Дея Мария, че имал деца, че тия деца били крале на Франция. Лъжи! Лъжи! Кой е баща на лъжата? Сатана! Служила си тук, той е служител на Сатана, до той е служител на Бога. Довиждане, тръгваме. Няма ли? Няма да се моли. Ма какви хора сте вие? Ми те такива са. Такива хора са. И свърлете от библиотеките си той антихрист и богохулник Дан Браун. И свърлете ги, ако искате да имате мир в домовете си. Защото много християни ме питат. Ама чакаме, нещо не върви тук. Ама не върви, ама библиотеките ви са пълни с лъжи, пълни с богохулни изрази там. И Господ не може да ги търпи, Той знае всичко къде какво пише. И свърлете ги. Ако искате да се оправите, ако искате да Господ да ви помилва и да ви благослови. Сега отговарям, защото ние вчера бехме на бойка. Съжаляваме, че сме така остри. Но по-добре е да бъдем такива, отколко да ти вика, не бой се, не бой се, не бой се, не бой се и айде да си заминеш. За тия книги и за тия отношения и за тия има добри дановисти, има добри, не знам, православни, има добри католици, има, да, има. На мене е казано. Не дей да хулиш богослужение в която и да е църква и деноминация, където се извършва в името на Триединния Бог. Католици, православни, бетясти, баптисти, методисти и така нататък. Но трябва да ви кажа и нещо друго. Един сън. Сънувах, че на Възраждане има един огромен кораб. Кораб, и аз се чуда, къв е този кораб тук в сред София. Качвам се на кораба, влизам през вратата и виждам един голям салон. И пише, нали, аз съм пътя, истината и живота. А вон кръст. А над аз съм пътя, истината и живота, пише, слава на БКП. И аз взем една стълба, качвам се и свалям това слава на БКП отгоре. И в това време влизат двама души на вратата. И викам, край, тия ме хванаха, тия са отрядници, сега ще ме арестуват, ще ми пърлят един бой. И те, и ела тук, и аз отивам, послушай, нали, кажете какво има, вземи този картон и го закачи там, отгоре. И аз се качвам с стълбите и го закачвам с ковърче, това, нали, сънувам го, ама така, като се една, наяве го правя. И те казвам, ела сега при нас, аз отивам до вратата. Погледни там и гледай какво става. На ръката се появи, на ръката, до стената се появи една ръка. Помните ли, мене Текело Фарсин. Бяла ръка, е толкова ръка и почва да пише. Пред Бога го говоря, ако мисля, че е лъжа, ваш си е проблемът. Но аз не смея да измислям от себе си тия
И то Петър как ги е наредил, вика, как ги е съчинил. Това са ми го казвали хора, бе, как ги нареждаш тези целения там? И ръката пише, всички вероисповедания и деноминации в България са отпаднали от силата на Божия дух, защото ръководителите им са извършили предателство. И се събужда. Това е истина. Отпаднали от силата на Божия дух. Втори случай. Няма никаква сила, нито в имената ви, нито в знамената ви. Силата е в името на вашия небесен Отец. И сега да не ви лъжат православните, само ние сме. Ето, Лили, излъгаха, нема да ходиш в евангелска църква, кракът ти да не стъпи в евангелска църква. И ходи там некъде в православна църква. И сега онзи ден ми се обажда и викам, къде ходиш на църква? Никъде. Никъде. Защо никъде? Защото ми казаха православните свещеници да не стъпам в евангелска църква. Е добре да ходи в православната. Еми там не ми е интересно. И аз ги питам, тия много православни, може ли да се съберете над всички, всички патриарци, от всички патриарци, православни патриарци, над един болен от рак и да му кажете, в името на православието стани и ходи. Ще стане ли? Не. Ще стане ли? Не. Нема да стане. Нема да стане. Отивам в адвентната църква, да ги мога да се помоли ги, понеже имаше откровение, ако всички деноминации се намерят хора да се помолят за Димитър Мишев, ще бъде и царен от рак. И хода от църква на църква, хората всички се съгласиха, и правостанате 50 на баптисти, добре, ще молим. Отивам в адвентната църква, а ние не можем да се молим за този човек, ние не, той, ако е член на адвентното така, движение, ако е адвентист, ще се молим, ако не, няма да се молим. Защо бе хора? Нали Исус казва, молете се за враговете си. Ако този човек ви е бил враг дори и говорил против адвентистите, помолете се, Исус казва да се помолите, т.е. за врага си. И сега, това, което Исус е казал, това е много благородно ви. Това е много благородно, но в нашия устав е записано, че ние можем да се молим само за членове на църква. Защото всички останали на Цецка снаха е казала и на тя Нора е била там, когато са говорили, снаха е казала, всички деноминации и вероисповедания в България са отпаднали, освен адвентната църква. И аз имах тая възможност и им казвам, братя, пастири, те пастирите, аз ще стана член на адвентната църква, ако ми отговорите на един въпрос, така, кажи въпроса, а те четат много и могат да ти цитират цели глави. Кажи въпроса, можете ли вие, пастирите на адвентната църква, да застанете над един болен, член на адвентната църква, ваш брат и сестра, и да кажете, в името на адвентното учение стани и ходи. Те се замислят. Ще стане ли? А, няма да стане. Е, защо няма да стане? Ма как ще стане в името на адвентното? Ама вие разбирате ли? Ето, не ми отговаряте, аз няма да стана член. Ако този човек стане, като кажете в името на адвентното учение стани и ходи, и той стане, веднага ставам член на вашата църква. Ма няма да стане. Еми няма да стане. Същия въпрос го задавам на баптисти. Ще стане ли? Нема. На 50-ните пасти? Нема да стане. Ама не, другите вика са човешки имена, баптисти, конгрешани. Нашето име е взето от Библия. Добре бе, братя, ама ако кажете на един кой си брат там, в името на 50-ния съюз стане. Ама нема да стане. Защо? Защото нема сила. Кога става? В името на Господ Иисус Христос. В името на нашия небесен Отец, на Неговия единороден Син и в името на Святия Божий Дух. Там е силата. А къде ще бъде употребена, това зависи от вярата. И така ние сме Негови свидетели. Не сме свидетели на 50-ния съюз, не сме свидетели на православие, на католицизъм, на не знам си друго, каквото и да е.
Това е истината и това говорим. Не ви харесва тая истина. Защо не ви харесва? Защото вие искате аз да ви кажа. Вие сте най-правите. Вие сте най-праведни. Сестра Мария била на едно домашна група и там е проговорила и Святия Дух и казал, докато считате себе си за по-праведни от другите, вие не можете да се обичате. Когато спрете да считате себе си за по-праведни от другите, тогава ще можете да се обичате. Тогава ще можете. Когато ти ме считаш, че аз съм по-нисък от теб и аз съм едно нищожество, как ще ме убедиш, че ме обичаш? Ма не ме обичаш. И не можеш да ме обичаш. Защо? Защото в тебе е кваса фарисейски. Какъв е кваса фарисейски? Боже, благодарим ти, че не сме като другите човеци. Това е кваса. И нека да не бъдем от тия фарисей, а да бъдем от онзи, който викаше. Прости ми на мене грешника, не смееш да погледнем. Боже, прости ми на мене грешника. Извинявайте, че пак се увлек. Добре, сега ще се молиме. Нека да помниме Възкресението и да вярваме, че ако Исус не е възкръснал, напразна е нашата вяра. И само ви повтарям това. Имах в съновидение, в сън бех заведен в ада и там видях една огромна сграда, защото има хора, които казват, като чета Библията, не имам проблем. Пълна на дъб, на диплени като сардени, но не са материални, а се виждат, че са души. И аз питам това, който ме... Кои са тия? Тук са затворени и чакат страшния съд. Ония, които са завършили семинари, богословски факултети, богословски такива курсове, библейски училища, но не са повярвали във възкресението на мъртвите. Тук са. Напразно са завършили богословието. Напразно и ние се събираме, ако не вярваме, че Исус е възкръснал. Ако не вярваме във възкресението на мъртвите, няма да ни ползва такава вяра. Може да ни ползва за земята, да се събираме, да си помагаме, да четем и така нататък. Не може без тази вяра във възкресение на мъртвите. Така завършваме Евангелието от Лука. Следващия път започваме едно много хубаво Евангелие на Светото Евангелие според Йоан 1 от най-млад, фактически най-младия и любимия ученик на Господ Исус Христос. Сега ще се молиме, вярвайте, когато викате към Бога, кайте се, връщайте се от лошите си пътища, защото ако ходите по някакъв лош път и се молите, няма кой да ви чуе. Връщайте се, молете се и смирявайте се. Нали, Бойко Борисов, нали, той предполага се, че той ще бъде министър-председател, каза нещо, което много ми хареса. Всички трябва да се смирим. Всички българи трябва да се смирим. Пред кой? А? Пред кой? Пред кой? Да. Е. То се разбира пред кой беше? Пред кого се смири? Пред другаря Горбачов. Пред кого да се смириме? Пред другаря Путин ли? Или Горбачов? То се подразбира. Ама кой се смирява? Всеки се перчи. За съвършено покаяние на цялото ми семейство, съпруг, дъщери и внуци. Господи, слава на името Ти! Сестра в Господа Станка, мир на Твоя дом, на тия... На цялото ми семейство, съпруг, дъщери и внуци. Господ да ги благослови и помилва.
Предлагам майка ми Емилия за молитва. Господ Исус Христос да се смири за нея и утрешната й операция да мине без проблеми и леко. Нека Бог да й даде мир и здраве. Господ да й цари по милост. Амин. Милост за тази душичка. И аз предлагам Адриан от Брюксел, който се е появил по него някаква алергия. Те казват, че това е нормално, там са казали лекарите. Една сестра Елена се обади от Стара Загора. Нали, те нямат деца. Вече е преминала някаква там възраст. И хората казват, до тук сме, обаче ние сме свидетели на Панчо. Една 60 години беше, Темирушка на 42 години, роди им се Христо, ето идва между нас. На Елия, сигурно миналия път майче е идвала, идваха ли го? Елия и Антонио. Вчера идваха, а миналия път идваха и почерпиха за детенци. Почерпиха за детенци. Казаха ли, че професорите са казали 0% за забременяване, а детето е живо и здраво. Не сме против медицината, ама говорят глупости, 0%. И как 0% като детето се роди? 0% за забременяване. Бог като каже, това е. Така за Елена, сестра Елена от Стара Загора, да се молиме тия 0% да стана 100%. Да се молиме за Тодор от Казанлък, който има проблеми, по телефона се обадиха, за Мартин в Германия, който е болен, за Димитър от който пътува из Европа, брат Димитър, от време на време идва тука. Неговата съпруга е тръгнала с някакъв там евангелизатор по Добрич, не знам къде си, зарезала си дъщерята, зарезала си е мъжа и мисли, че ще служи на Бога. Ме нема да стане така. На кого служи? Зарезва си мъжа и дъщерята и хукнала там с някакъв проповедник. И този проповедник, нема ли да го питат там, къде е жена ти на тебе? Да се молиме за сестра Бойка, която е между нас, Господ да й даде съвършено освобождение. Ние вчера се молихме и тя имаше едно странно видение, една ръка я хваща, дига я във въздух и казва, искаш ли да бъдеш освободена? Искаш ли? Ако не искаш, няма да стане. Разберете ме. Ако не искаш, няма да стане. Трябва да искаш. Когато ги пита Исус, отива при прокажения. Какво искаш? Искам да бъда очистен от проказата. Бъди очистен. Какво искаш да прогледам? Какво искаш? Какво искаш? Бог нали знае? Ама не, Бог знае, ама няма да стане. И не ми пишете тук такива бележки. Бог знае проблемите ми, нека да ги реши. Нека да ги реши. И защо Бог не ги решава? Ми ти трябва да поискаш. Ти има свободна воля. Не може да ги реши Бог. Не може. Ето нещо, което Бог не може. Без твоята воля и без твоето желание. Бог не може да го направи. Ти трябва да го поискаш. За Любомила има проблеми. За Любослав. За Йордан от Пещера. Получил е някакво осложнение. Той му е правен операция на главата от тумор и да се молиме за неговата дъщеря Лилиана, която Бог я освободи, но тя има сега някакви проблеми също и тя залита на лево на десно. Господа я помилва, те ми слушат и ще ми се разсърди сигурно, но не може да се люшкаме по света и да викаме Господи пази ни. Запомни го Лиляно, запомни го Бойке, запомни го Мария и която и да си, и Петър, и Иван, и Драган. Който обича света и това, което е в света, става враг на кого? На Бога. Ама Лутер вика изфърлил от Библията посланието на апостол Яков. Ама как Лютер ще изфърля посланието? Как ще го изфърли това послание? На един не му харесва посланието на Яков, друг не му харесва друго. Верно е, спасени сме по благодат. Но там е записано. Вяра без дела е мъртва.
Какви са делата? Дела на покаяние. Дела на изповед на греховете. Дела на отричане от този свят. И хитростите и лъжите на този свят. И от величията на този свят. Защото ние не знаем какви са тия величия. Ние си говорим сега. Празнува се 1000 години от цар Самуил. И го величаваме до небесата. А представете си, той е долу в ада и се пърши. И каква полза от това величаване? Нали? Той е велик, нали? Самуил. Получил удар и умрял, като видял, като видяли. И научил, че Василий българ-убийца е ослепил 14 000 българи, като оставил по един на всеки 100 с по едно око, за да може да ги води, да ги доведе в България. Когато той ги вижда, получава инфаркт и умира. Припада и умира. Нормално, нали, бил е патриот, обичал е народа, но има един друг български цар, който се величае в православната църква за това, че е избил 350 българи, юнияти и богомили. Избил ги и така е защитил православие. И православната църква му чете там канони и му пее на него, за този убиец. Той грък, византиец е убил 14 000. Българският убиец е 350 000. А той не е ли българо-убиец? Но те са били униати, православни, които признават римския там папа. Ли, как? Добре, защо трябва да ги избивате? Защо да запазим православието? И там се, не, него го величаят в неделята на православието. Величаят го до небесата, той убиец. Кой е това? Даже не ми се дава сега, не му знам името. Борил. Моля? Мисля, че беше Борил. Борил. Борил е убил Чичо си или Войчо си. Войчо си, защото той е бил брат на, на майка му. Той е... Калоян е бил брат на майка му. И той се съюдава с една куманка, а куманката е... Как се казва? Леля му, леля му и тия византийски православни епископи му казват, че ако ликвидира Калоян, те ще го канонизират за цар. И го канонизират. И в историята го има цар Борил. И на неделята на православието, православната църква по всички църкви в България му пеят и го славят до небесата. Той е убиец. 350 000 българи е избил. Защото са се отклонили и са искали уния с Рим. А унията е предложила римския папа, за да ни защити от османското нашествие. И поне са го отпърлили, изтребили половината българи и после се е опитвал цар Иван Шишман с австрийци, с румънци, с и беха там, унгарци да се противопостави. Но не е успял. Не е успял, макар че е бил на голема почет Шишман, цар Иван Шишман. Но нещо чух сега, че нали, има генно инженерство и са изследвали гените на българите, на румънците и се оказа, че сме роднини от един ген с румънци и с италянци. А там се е заселил един от братята на Аспарух в Италия. В Италия. Другия в Унгария, друг е останал част от прабългарите в Румъния и други са дошли тук в България. Един куверт, ако не се е в Македония. И сме роднини. Ама не сме славяни. Както иска да ни изкарат, че сме... А не сме от един ген с руснаците. Българите била една чета войници, тук дошли и победили Византийската империя. Каква чета войници? Каква чета войни? Верно е, че с славяните са се претопили, са станали, нали? Прабългари и славяни са се образувала българската държава. Славяно-българската държава. Твърди се, че няма славяни.
славяните е нещо измислено. Еми, славяни са скитите, за които некъде пише там в житията на светиите, че скитите ще повярват в Антихриста и ще го величаят. И ако ние сме от скитските племена, да внимаваме кого вярваме и кого величаем. Добре, това са тия хора, които аз предлагам. Предложете и вие, ако има, брат Христо. Това, което ще кажа, ми е заповядано. Да предлагам български народ за спасение, за покаяние. За разчупването на дух на Антихриста на страната ни. Умило само, защото няма как. За защита на сиромаси, довици, циранци, немотни, безработни, от нечестиви и зли човеци, които нямат страх от Бога. Грабители, оскърбители, колители и всякакъв вид род. Много измежду нас са били такива, но сега не желаем да видим такива. Молим да проща да гръхвате Господ да ни защити и освободи. Вярно, че пише там, ако си да ви освободи, обаче ето ти каза, ние искаме Господ, освободи. Имайте проблеми, Господ ги знае, целем област има да ги избира, но напоследък ме нападе един дух на немощ, брат Петър. Ти ще кажеш, аз си виша генето. А обаче генето е светска работа, аз мога Господ да ми е сили, да мога да работя и да се движа. Аз мога, че пак мога да влизам, да излизам, но чувствам. Имаше това, Евангелието пише, че една жена беше сгърбена. Имаше немощен дух. Маса години. 18. И Господ каза, и ослови от този дух на немощ. Не на Бога, а на немощ да ослови. Много интересно. Е такова нещо се получава при мен. Господ се запрети. Спира. Немощен дух. Добре, ще молим. Ми гони го и ти. Дух на немощ, махай се от мен. В името на Исус. Не те искам. Друг, има ли брат Димитър? Другия отзад си отиде нещо. Добре, да се молиме. На съставата на Ирина, брат Иван, за дома да се помни. За кой? За техния дом. За техния дом, за Тервел. Господи, милост за Тервел. Милост за дъщерите им, за внуците им. Господи, и слава да бъде на името ти. Ти си на всяко място, където и двама трима са събрани в Твоето име. Ти си и при нас сега. Твоето Слово е при нас. Твоят Дух е при нас. Святия Божи Дух е при нас и с нас и в нас. И ние знаем, че Ти не само чуваш думите, но Ти каза на апостолите, защо минават такива мисли през главите ви. Защо минават? Защо ги допускате тия мисли? Ето, духът няма плът и кости, а аз имам. А те си мислиха, че това е някакъв дух. Мисли, които им праща лукави, и понякога ние си мислиме, че това са мисли, които ни ги праща Святия Дух и се заблуждаваме, а и заблуждаваме и другите. И затова те молиме, Господи, когато минават такива мисли, както в главите на великите апостоли, изобличавай ни, както тя ги изобличи. Молиме те да ни простиш, каквото сме съгрешавали още от малки деца до днес. Ако има неща, които не сме изповядали, припомни ни, изобличи ни. Ако има неща, които ни пречат на благовестието, любов към света или това, което е в света, изобличи ни, Господи, за да се доближим по-близко и по-близко до Тебе. Някога Ти ми каза, вярвам, Душе Святи, че от Тебе, че поради извършените предателства всички деноминации в България са отпаднали. Но ето, някои човеци се покаяха, разкриха се предателствата, сега те молиме, върни силата си в църквите на България, във всички църкви. В католическата, православната, евангелските църкви, 50 на Божия църква, всички църкви. Върни Твоята сила, понеже Ти си ни обещал.
И силата ни е в името на нашия Небесен Отец, не в имената на човечки, от човеци измислени имена. Алилуя! Но ти си обещал, че последно време ще изливаш духа си на всяка твар. И за това те молим сега, излей духът си на това малко стадо. Излей духът си, Господи, над чадата си, над децата си, излей духът си, изпълнени с сила отгоре, за да ти бъдем свидетели в София и по целия свят. Молиме те за тия души, които ги предложиха, Господи, молиме те за сестра Станка, за целия ней дом и род. Господи, помилвай съпруг, дъщери, внуци, спаси и помилвай целият дом, Господи. Слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за тази наша сестра, която е Емилия и предстои операция. Направи така, че операцията да бъде без проблеми, да мине леко и да бъде възстановена и церена. Молиме те за Адриан, който е в Брюксел. Господи, ние ти благодарим и за това, че той е жив и здрав и е възстановен от тая коварна болест. Ние те молиме сега да премахнеш и тази алергия. Господи, ти отваряш, ти затваряш отровите на жените и затова те молиме за тази сестра Елена от Стара Загора. Ти отвори отровата на Елисавета. Ти отвори отровата на Ана, майката на Самуил, на Ана, майката на Дева Мария. Ти отвори отровата на Сара и за тебе годините нямат никакво значение. Ти казва, че твоите чада ще бъдат плодовити в дълбока старост. И ние те молиме, Господи, ти знаеш истината и за Елия. Какво са казали лекарите, 0%, а детенцето сега е живо и здраво. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти за Теодор. Молиме те и за Тодор от Казанлък, Господи, отвори врати за пълно очистване, покаяние и церение и спасение на целия му дом. Молиме те за Мартин в Германия. Господи, помилвай той човек, върни го смърт в живота и цари го. Той е германец по народност. Но за Тебе никакво значение нема. Помилвай го и цари го. Молиме Те за брат Димитър, който пътува, има проблеми, пътува от Швейцария до Англия, до Испания. По пътищата го пази от пътно-транспортни происшествия, от кръци, бандити, разбойници. Пази го, Господи. Моля Те, помагай му. Молиме Те за всички наши сънародници в Чехия, в Германия, в Сингапур, в ЮАР, в Канада, в Америка, Франция. Благослови брат Пламен и цари го съвършенно и доведи го жив и здрав между нас. Господи, молиме Те за всички Твои люди, които наши сънародници са пръснати по света да си изкарват прехраната. Помагай им и пази ги, живи и здрави, да се върнат, които искат да се върнат в България. Помилвай ги, но те молиме, ако са отишли атеисти, да се върнат християни. Слава да бъде на името ти. Милост за Любомила и тя остана сама самотна, Господи. Смили се за нея, развържи от този комунистически дух, който я мами и я лъже, тя е била секретарка на комсомола. Освободи от този демон. Молиме ти за Бойка, развържи и освободи. Ето ти и каза вчера, искаш ли да бъдеш освободена? Освободи и помилвай я. Молиме ти и за Любослав, Господи, вързан, измъчван. Мило за брат Димитър, Господи, помилвай го, развържи го, освободи го от всяко зло. Мило за Йордан от Пещера. Ето, отива там някаква жена, която рехабилитаторка, но ние не ги познаваме. А знаеме от опит, че голяма част от рехабилитаторите се занимават с окултизъм и от New Age навлизат и ги завербуват да се занимават с окултни точки там и не знам какви други акупунктури. Ако тя е такава, Господи, разкри, изобличи и той човек да бъде защитен от всеки окултен дух. Възстанови го.
Молим те за дъщеря му Лиляна за защита. Господи, когато отидахме при нея, тя не ни прие. Присмиваше се и говорите вицове, какви ги разправяте, но след това беше развързана, освободена и изцелена. Но светът я тегли и затова те молим и опази я от този свят и всичко, което е в този свят. И ние те молим и за децата. Молим те за Мартин на Фикия, сина й. Покажи му къде пътува, Господи. Помогни му да се свести, да се опомни и да разбере. Хула против майка и баща е грях за смърт. Господи, вразуми го да се опомни и да се свести. Милост, Господи, за децата на християните, за внуците на християните, които ги лъже дявола чрез интернет, телевизия, радио и други медии. Наистина, тия постижения на науката могат да бъдат употребявани за добро. По телевизията, по интернет може да слушаме проповеди, свидетелства, как ти вършиш чудеса по целия свят. Но там се бълват от българските медии, гнусоти и мърсоти, и ние те молиме да ги изобличиш и да издигнеш мъже и жени, които да ги изобличат тия от там, Big Brother и други гнусоти. Развържи народа ни, освободи ни от проклетиите. Моля те да направиш нищожни магиите на магиосници, гадатели, врачки и еретици, които разнасят пагубни ереси из България. Господи, смили се на брат Христо и разреши проблемите му и освободи го от този немощен дух. Душе немощен и лъжлив в името на Исус ти заповядвам, напусни духа, душата и тялото на брат Христо. Ако ти е съгрешил умишлено, моля те, изобличи го и прости му. Молим те за всеки един от нас. Господи, ти знаеш, че дома на сестра Мария и брат Иван е трагедия с този техен син Тервел. Развържи, освободи Тервел да светне пред очите му. Помилвай го, Господи. Сине Давидов, смили се за този дух. Ако има срещу него проклятие, магиосничество и други нечисти сили, разпръсни ги, освободи ги, Господи, защото те искрено се надяват на Твоята помощ и на Твоята сила, Господи. Благослови нашите по плът роднини и привлечи ги към себе си. Помилвай ги. Молим те за този човек в Елин Пелин, който сестра Здравка го предлага. Боже, придай му вяра. Говори на сърцето му. Всички дарби, служения, всички сънища, видения, откровения, всичко е в Твоите ръце, Душе Святи, и ние те молим да го докоснеш, да му говориш, да се обърне, да повярва, защото без вяра не може да ти угоди. Помилвай, молиме те, Петя, и докосни окото й, но първо докосни сърцето на Петя, Господи, а после изцери крака й и окото й. Смили се за нея, слава да бъде името ти. Молим те за Димка. Боже, помогни да спре да кълне, да се опомни, да се свести.